Важно е всеки родител да може да разпознава признаците на затруднено дишане, за да реагира адекватно, да не се отдава на паниката и да потърси на време лекарска помощ. Най-честите причини за затруднено дишане при децата са вирусни инфекции, които протичат с най-различни видове кашлица. Разбира се, по-опасна е пристъпната лаеща кашлица, която виждаме при ларингита, както и спастичната отново пристъпна кашлица при бронхиолита. Тогава родителите много често чуват и отстрани свиркащо дишане или хъркащо дишане. Родителите сами разпознават, че нещо не е наред. По принцип, не всяка кашлица е признак на затруднено дишане и много често, ако детето няма някои от следните симптоми, по-скоро е просто една обикновена кашлица в хода на остра респираторна инфекция. Признаците за затруднено дишане са учестено дишане над 60 пъти в минута. По принцип, дихателната честота е различна, нормите за дихателна честота са различни за различната възраст, но осреднено, така по-лесно за родителите да запомнят, че над 60 пъти в минута не бива да диша детето. Ноздреното дишане при кърмачетата е признак, че то се опитва да компенсира своето затруднено дишане с разширени ноздри, с които да подобри притока на въздух към белия дроб. Коремното дишане, хлътването на кожата между ребрата и в югуларната ямка също е показател, че детето не може да диша и това е опита му да включи допълнителната дихателна мускулатура, за да компенсира това затруднено дишане. Разбира се, посиняването около устата и това шумно дишане, за което говорихме, също е показател за затруднено дишане. Кърмачетата често отмятат назад глава, отново в опит да улеснят притока на кислород към белия дроб. Много често, всъщност, първият симптом, който забелязват родителите в своите деца, в своите кърмачета, е това, че то отказва да се храни. И довеждайки го на преглед, ние забелязваме останалите признаци на затруднено дишане. Така че отказът от храна много често е първият симптом, че детето не може да диша, а то се получава така, защото с това затруднено дишане, сученето от бутилка или от гърда е доста затруднено. Разбира се, при поява на някои от тези симптоми е важно незабавно да потърсите лекарска помощ, тъй като може би ще е необходимо да се подаде допълнително кислород на детето или поне да се започнат някои инхалаторни лечения или допълнителни лечения. Нещо, с което може да помогнете още в къщи, ако забележите някои от тези симптоми, е да изведете детето на студен и влажен въздух. И много често това довежда до облегчаване на този спазъм и облегчаване на това затруднено дишане. И даже често, достигайки вече до лекарския кабинет, детето вече е с овладяно дишане, именно заради транспорта от вкъщи до лекарския кабинет през студения влажен въздух, който е минал навън. Запомнете, затрудненото дишане е спешно състояние, но разпознато на време от родителите и реагирали правилно, може да се избегнат доста по-сериозни усложнения.